Може да го накара, освен... Нали... Пак някакви дълбоки теми. Аз се опитвам да ги вкарам така в някаква... да компресирам и ти избухваш. Ама, Антоне, ние сме те поканили за тия трудно, не за тия лесно. Какво си мислиш? Кул, съгласявам се. Здравейте, приятели! И добре дошли в поредния епизод на Look Who We Found. Подкастът за хората от IT индустрията. Пред вас е Антон Стойчев, фронтенд инженер и опитен менеджер в едни от най-горещите стартъп и скейлъп компании в България. За връзката между интериорния дизайн и фронтенда, какво е мястото на React в технологичния пейзаж у нас и глобално, за човешкото и субективното в екипите и защо е по-трудно да наемеш неопитен специалист, сравнено с по-опитен такъв. Говори Антон Стойчев. Добре дошъл. Добре заварили. Може ли набързо да се представиш за нашите зрители, които не те познават, и след това малко да разкажеш за кариерния си път до сега? Добре. Зависи колко набързо искаш. Набързо, 5-10. Добре. Добре, казвам се Антон. Близо 35. Сега чукат на вратата. След 2-3 Ще им отвориш ли? Заключено мога да е I don't know, I guess, lame jokes, number one. Да, Антон съм, родом от Благоевград. Може би ще скоча за напред, после съм пътувал някъде, изучен в Англия, върна се в България, пътувал в Англия пак, после в Румъния, после в България и така. И съм си тук сега. Занимавам се с софтуерно инженерство, програмиране, в България му казваме също така. Не знам, много ми е кринджи този термин. Скомина, не знам дали сте чували. Да. Чували сте. За мен е кринж и скомина. Наскоро разбрах, че са някакси емоционално много близки са. Ти вишира, дето чуваш и всъщност и странните усещания, които имаш при кринж. Не знам, много са ми близки. Както и да е. Вижте, това интро стана малко с тангенти. Фронтенд ми е спецификата в софтуерното инженерство, като това според мен е доста огромно on its own. Аз специализирам главно в някакъв developer experience в фронтенда, т.е. тулинг за хора, които правят фронтенд development, или пък цялостно посока архитектура, когато правиш фронтенд development, как ще се случи, къде ще се случи и така нататък. Ние, между другото, в нашия подкаст, за разлика от по-голямата част от тези подкасти, които сме гледали или се създават, се опитваме да си сложим фокуса върху хората. Не толкова върху компаниите, не толкова върху процесите, върху самите хора и това, техния път до това, до което са стигнали в момента. Между другото, аз сме твърдя, че ти си така доста интересен като събеседник, имаш много какво да кажеш. Ще видим в този разговор дали ще се потвърдят моите скромни глупости, наистина. скромни наблюдения. Но разкажи ни съвсем набързо какво те привлече първо в индустрията, как започна, защо го започна това нещо? И това е от тия въпроси, дето ми се струва, че мога да натиснем стоп и да ви разказвам 2 часа, така че ще трябва някакси набързо да резюмирам. Мисля, че първият ми допир беше преди много години гимназиално Антонче, което седи на компютър и пред него е Netscape, което от тия браузъри, които мисля, че беше някакси много елементарно направено да натиснеш някакъв бутон и да промениш страницата изведнъж в браузър. И аз тогава бях, аз имам властта да променям тази страница и в този момент ми стана интересно. А само спомняш си ония специфичен звук на модемите, като трябваше да се свържиш с интернет. Се, Мале, това като го чуя и още има някаква така нотка на някакъв страх ме хващаше тогава, като го чуя. Да, вярно ли? Абсолютно сериозно. Аз бях ентусиазъм, че влизам в интернета. Този звук, заедно с звука от интрото на досиетата Хикс. Да, там вече да. Тези два звука ме караха да се чувствам някакси много хем sci-fi, хем не знам къде. Да ти кажа на мен и звука от плочетата ме караше да се чувствам по същия начин, така че не знам дали е специално досиетата Хикс или това. Дано банани с пижами да не попада в тази категория. Не знам, човек, всички такива детски за мен са много психо. Това са някакви възрастни хора или пък някакъв кактус до балон. I don't know, this sounds crazy. Само ще ти кажа, че онзи ден в офиса си говорихме, едната Вики, която е някъде тук и ни гледа в момента, не попита дали сме гледали Телетъбис черно-бяло и без звук. Вау. За спойлер, не го гледайте. Не е много приятно изживяване. Но избягахме от темата и се заговорихме, така че малко Антонче, който се занимава с да си гледа Netscape и са... Бях на гости, аз тогава не мисля, че притежах някакъв компютър, който мога да стартира Netscape. И бях на гости, помня, на Пешо, един мой съученик, и си при него на тия бюра, дето си отварят отдолу с клавиатурата, дето излиза брутално. До сега не съм виждал такова бюро, между другото, в офис на компания, така че тия бюра, откъде са се появили тогава, не знам. Имам едно вкъщи, искаш ли?
Ма виждал ли си го това бюро в офиса на някаква IT компания? Не знам. Те не мислят да девелопър експеримент. Хубаво, взимам го. Оттам се зарибих и оттам насетне по-скоро съм си чувъркал. Следващите спомени, ако говорим на спомени, беше Евроком телевизията. Имаха едно шоу, геймери шоу, и те правиха някакъв квиз за някакви IT неща беше. И аз помня, че тогава се ровех в Google да търся резни отговори, печелих абонаменти за Download BG списания, някакви такива неща. И това бяха някакси първите допири в този свят на софтуер, интернет и така нататък. И оттам насетне вече помня, аз съм се заребил, намерил съм си първата работа, първите ми 100 лева в живота, купил съм си раница с тях. Разбираш, и такива неща. Това помня като първите стъпки. И оттам насетне вече просто, нали, естествено, развива се това в бакалавърска степен, през това време нещо работиш, занимаваш се, става ти работа, един вид и така. Това е началото. Спирам за началото, за да мога да дам път на други въпроси. Супер, благодарим ти много, както се казва този въпрос. Кажи ни в момента върху какво се фокусирам, какво точно правиш? Вау. Сега не знам колко технически да влизам в колкото искаш. Колкото искаш, защото колкото искам. доста от зрителите не са инженери всъщност. Ами добре, в нашия IT свят, вие като специфично занимаващи се, за да намирате хора, които да живеят в този IT свят, знаете минимум имената или как работят тия технологии, но има някакво деление, да кажем, на тези хора работят на тази технология, тези на друга. Тоест, технологично е делението. Да кажем, едно от тия деления е фронтенд, бекенд. Аз занимавам в тази фронтенд част. Не, че не съм занимавал с бекенд, през тия, не знам, 15 плюс години съм занимавал и с бекенд, и с дизайн само, без софтуер и с софтуер, но сега се фокусирам в фронтенда. И то на фронтенда е нещото, да речеме, в най-кратки думи е, което ти виждаш като ползваш някакъв софтуер, като човек, който може да вижда, да речеме. Това му е интерфейса и как работи, кое след кое следва, нещо логически навързано и така нататък. Това му е фронтенда, но около това фронтенд всъщност да стигне до тебе, да стигне от кода до тебе, има много стъпки. Аз всъщност занимавам тези стъпки да се случат малко по-смут и за девелопера, и да е по-оптимизирано, като стигне при тебе, например, да не чакаш толкова години, за няколко секунди и такива неща. Тоест малко по-low level фронтенд, да речем. Някои хора го наричат infrastructure фронтенд и всъщност това така ми се казва и екипа в момента. Предишни позиции съм се занимавал като став инженер с по-скоро на избор на специфични технологии в фронтенда, как го правим това нещо в даден фичър, друг фичър, как да обединим различни екипи, които правят фронтенд, да правят едно и също нещо, без да се трупа супер много разлики между тях, но пък да не правят нещо супер различно, само и само за да се придържат към някакви стандарти. Това ми е горе-долу областта в това цялата вселена на IT-то. Доста добро обяснение даде. Така ли? Да. Аз много обичам сравнения, така че ще давам много сравнения. Давай, това по принцип е много добър начин. Така. Между другото, една вметка ще направя за пореден път. Много често ни гледат хора, които те първо започват своята кариера в индустрията, които търсят своя път, търсят модели, които да следват, дали успешни, дали неуспешни. Надяваме се да показваме успешни. Времето ще покаже, както се казва. Така че в този разговор, който ще си проведем сега, не се преценявай да даваш някакви съвети. Някакви неща, които ти намираш за смислени и релевантни, защото, честно казвам, мисля, че ти имаш доста какво да кажеш по темата. Много опасно е това, ама добре. Винаги е опасно. Винаги е опасно, но човек трябва да има мнение и трябва да може да го аргументира и се защитава, дори да не е правилно. Винаги ще казвам, нали, какво беше? Какво казват хората, като ви дадат финансов, като говорят нещо за инвестиции? This is not a financial advice ли беше? Аз ще казвам, това не е съвет за живота. That's not career advice. That's not a career advice. Както е бетик индустрията, играйте на собствена отговорност. Нещо такова ще казвам, да. Живейте на своя отговорност. Да. Добре. Знаеш ли, в един от първите епизоди ни гостува Мартин Антонов. Гледа го. Гледа ли го? Епизода, да. Супер. Хареса ли ти? Хареса ми, да. Аз си го реплейвах днес, за да си спомня някакви неща. Взимам тангенти. Това е доста найс. Може би ти си бил един от сабскрайбърите, който късно тази вечер сабскрайбна. Не, аз преди съм сабскрайб. Аз го гледах преди месец поне или нещо такова, не знам. Когато излезе. Между другото, ние тогава с Мартин заговорихме доста сериозно по една леко религиозна тема React versus Angular. Сега, не знам твоето мнение какво е, но какво мислиш за тази своеобразна религиозна битка? Бих казал, че Мартин се казва Антонов, аз казвам Антон.
той работи в компания, която всъщност е малко или много конкурент с моята компания. Аз някакси приятелски бих си го представих и се смеех на глас. Чисто приятелски. Не фактически, но си представих един батъл човек. 2 микрофона, седим и тук, Angular, React. Може да се организира. Yeah, let's do that. Но сега за този момент конкретно, аз съм, да кажем, ако ще ги разделяме на фен-клуба, защото хората обичат така да се разделят, защото звучи много по-яко, като футболен фен звучи, яла баба. Не го смятам, че е така, но аз съм от отбора, да кажем, на хората, които предпочитат технологията React. Имам някакви аргументи на ум. Моля ти се, дай ги. Добре, ами те тук вече могат да скачат много дълбоко и ще спром с примери. За мен значи, ако говорим за тези две конкретни неща, защото само да кажа, че на пазара има и други работи. Има не са тия две неща. Да. Има и те много нови неща излизат, които още не са популярни или пък набират популярност. Но от тези двете, които са гигантите, кажем, планините в популярността на разработката React и Angular, те си имат, така да кажа, и черти, които са подобни, но и черти, които са си доста различни. И React от двете избира сякаш по-bare bones подхода. Тоест, не дава нови концепции, или поне не дава толкова нови концепции на човек да работи с него. И това за мен е гигантски плюс, защото според мен е извън тези две неща, които ние си говорим, защото ние си говорим сякаш това ми е на мен работата 8 часа на ден да си работя аз на React или Angular. Това е пълна глупост. Това ми е на мен някаква част от работата и аз искам на мен менталния капацитет да ми остане за другата работа. Това ми е някаква, аз го научавам там и бачкам, това е някакъв тул там. Но на мен за мен сложната част е всичко останало да го събера и да работи с това нещо и да работи добре. И за да ми остане ментален капацитет, аз избирам технологии, които да не изискват много от мен нови неща, да се съобразявам. Та за мен React в това отношение е нещото. Плюс всяко по-малко нещо, с по-малко части е по-добре. Това е примера, може би, с коли да дам. Аз съм много зле с колите, но знам, че хората обичат своите коли, особено в България. Колата за нас не знам, всеки обича да има собственост в България. Обръщам се към популярен репортаж на телевизия Нова. На Коледа в Технополис спират рандъм мъже и една жена. И ги питат: здравейте, какво бихте направили? Мил подарък за вашата половинка или нови накладки? Нови накладки беше отговор, но цитирам едния съм. Накладки. Тук що мита за романтичния българин беше разбит. Of course. Да, няма какъв този мит. Аз не мисля, че има някакъв мит. Ти тук ще го измисли този мит, може би. Искаш да го пласираш. Опитвам се, но неуспешно, очевидно. Няма такъв мит. Но да, ако се върнем на тия технологии, това е като да сравняваш, нещо с много части за нещо по-малко части, което разбира се, няма да върши цялата тая работа, но ако ти върши 90% от работата, е много по-добре. Много повече ще издържи, много по-малко време ще трябва да прекарваш в поддръжката на такова нещо. И затова се обърнах към колите, понеже, не знам, има някакви стереотипи за коли, примерно на Toyota, супер здрави са баба. Представи си една така кола, която ще ти издържи 20 години, има много малко чаркове, които се развалят. Спрямо друга кола, която има всичко включено в нея, обаче като има всичко включено в нея, всяка отделна част може да се развали и ти трябва постоянно нещо да поддържаш. За мен това са отгоре, да кажем, разликите. Вече ако задълбаваме, ще пик-пойтвам някакви конкретни неща, да. Знаеш ли, може би ти, Мартин, тъй като реферирахме вече към него, вие имате една малко по-различна като че ли представа, защото много често, когато си говорим с кандидати, те ни казват: Angular не, React не, няма шанс. Има поляризация. И не само, нали, тези два фреймворка като цяло. Нали, може и Vue да си говорим и за другите технологии, но като цяло, като че ли голяма част от специално фронтенд инженерите и специалистите са си в една насока, в която като че ли се чувстват комфортно и не знам, може да не съм прав тук. Може и хората да ме оборят, ако гледат това видео, не са съгласни с мене. Просто да кажа, нали, може да оставят коментар отдолу, дали всъщност колко са отворени към това да се учват. Защото двата фреймворка всъщност ти много добре го обясни визуално, че си имат някакъв пърпъс. И ми е интересно какво може да накара един човек, който примерно е супер React ориентиран, да свичне към Angular или обратното. Има ли нещо такова, което може да го накара, освен... Нали... Пак някакви дълбоки теми. Аз се опитвам да ги вкарам така в някаква... компресирам и ти избухваш. Ама, Антоне, ние сме те поканили за тия трудно, не за тия лесно. Какво си мислиш? Добре, съгласявам се. I take the challenge. Има, да, аз в момента не работя с React, пък хората ме знаят като някакъв React, да знам, preacher.
Да, не знам как го преведа чисто, но да, ходя и обяснявам React тук, React там, така на React, така на React, така нататък. И отново отдавна всички мои 5 проекти, т.е. проектите, с които аз си правя вкъщи и експериментирам, те винаги са на React. И нещо от, о май гад, React е велик, защото е супер лесно за мен това нещо. И нещо от го знам, а защото смятам, че всичко друго ще ми е много по-сложно. Нещо от не го знам, ами защото след 2 години ще се върна и ще е тотално различно екосистемата. Реакция е същи от преди 5 години, с някакви промени, чисто концептуални и вътрешни, които може да не се ползват. Но да се върна на това, което ме пита. Какво би променило, нали, нагласата ти? Какво би те накарал? Аз в момента свичнах от това да съм React, да знам, 6-7 години или повече, чисто само това като главна технология, към нещо, което е много по-дженерик и работи с хора, които работят си с React и с Angular. И на мен реалното нещо, което ме накара да свична е хората, които е много класическо и стереотипно, но менеджерството и ръководството над мене. Как се отнасят, какъв ми е екипа, как ги виждам тия хора, добре ли живея с тях. Аз не спя с тях всяка вечер или пък не сме всеки ден нон-стоп с тях, но все пак 8 часа на ден, да речем, прекарвам в комуникация с тях и с колеги и на мен това ми е много по-важно, но това е много субективно. На някои хора човешкият фактор не много дреме. Да, някакъв ми плампа там и аз си тръгнах, нали. Това съм го чувал също. Разбираш ли ме? На някои хора въобще дебелокожи, ето това не им влиза. Обаче като на мен ми каже някой криво нещо от ръководна позиция или пък не мога да се разбера с някой колега и енергията ми отива за половин седмица, защото съм недоволен. Като го няма това, ми е много по-лесно да кажа, whatever, да, React, не React. Кажи ми там следващото нещо и ще го пробвам. Това е валидно нещо. Ако говорим за тези две мейджор технологии, защо би свичнал чисто рационално е, разбира се, пак ако си, например, от малка фирма, рискова, отиваш голяма, която е по-малко рискова и те ти казват, ама ще трябва да научиш Angular и ти казваш, добре, да, вие ми давате добри условия, по-малко рисков фактор сте за мен, може би малко натоварване ще има. Всички такива нетехнологични фактори, според мен, се включват. Защото вече за технологичен фактор ти, ако вече имаш нещо изградено на технология, много трудно ще те накара нещо да кажеш, спираме, наново го изграждаме на друга технология. Нали, това трудно ще свичнеш, но всички други фактори около тази технология могат да те накарат. Добре, да го караме малко по-хронологично тогава. Добре. Благодаря. Иновационен въпрос. Ти като цяло до сега така си бил част от едни от бих казал, успешните стартъпи в България, като например HyperScience, Lucid Link. Всъщност там какви чаленджи срещна в интеграцията на решенията около React? Какви бяха, няма да кажа драмето, но най-големите трудности, които си видял, какви проблеми реши? Мисля, че това би било доста интересно да го чуят хората, които ни гледат. Добре, аз винаги обичам да казвам, че не съм единственият човек, който отговорен за това бил. Нито съм човек, който е Антон, ти интегрирай това. Това е било някакъв... Team effort. Ами да, то е групово усилие и на много части аз въобще не съм бил там. Нали? Аз съм липсвал в някакви решения. Хубаво, че го казваш между другото, защото има много хора, които обичат да си взимат. Разбира се. Нали, като е хубаво, да, като е хубаво го прави един, като е нещо, което не се е получил, го правим всички. Да. Аз мога да кажа, че може би случайно съм попаднал в някакви позиции, които съм могъл да навигирам нещо, но голяма част от времето то се е случвало напълно натурално по някакъв начин. Като говорим вече за интеграция, тук сега, нали, тая дума е правилна, но също така аз не съм бил в компания, която е нямало нищо преди мене. Освен, може би в предишната Lucid Link, там бях реално от scratch. Но HyperScience, аз бях дошъл в някакъв етап много ранен, но все пак имаха някакви технологии вече свързани в цялото нещо и аз се включих в тях. Аз не винаги съм бил все пак на нивото, което съм в момента. Аз не съм родил съм се там от майка ми Деня, който е любимия най-вероятно и съм такъв став девелопер. Не е имало такъв момент, нали сещаш? През годините различно се е развило случващото се нещо и в момента, който вече съм имал някакво желание или пък енергия да виждам между екипите какво се случва, тогава е било някакси интересната част, но стигнеш до този етап, това означава, че една компания най-вероятно е развита и технологиите в нея са развити до такава степен, където ти не ги избираш, ти не ги интегрираш, ти по-скоро се опитваш да ги навържеш заедно, да работят синхронно вече, защото те са избрани от отделни екипи и така нататък. Тоест ти се опитваш цялото нещо да работи добре. Това ми е по-скоро бил експириенса, да знаеш. Тоест в тия моменти
Чаленджите са били наистина да работиш с много хора и едновременно всички да са хепи с избора. И обичайно тия моменти се случва не е толкова демокрация, например, дали ще правим това нещо, ами е чист чисто рацио. За щастие в нашата сфера, в IT-то, много от работата е, все пак програмирането един вид е логическа работа. If A, not B, алабала, then C. Тоест, ти можеш да се разбереш с хората с някакво рацио. Въпреки, че в реалния живот, като се срещнеш някой си фърли фаса на улицата, ти не мога му кажеш, виж сега, човек, не е окей това да го правиш. Това няма да се сработи, най-вероятно, но като си на работа, все пак целите се в една посока, един похват имате, може с рацио да се разберете и винаги за мен е работило това, че с хората се опитам да кажа, добре, кажете минусите на едното, плюсовете на другото и да го видим накрая все пак. И съм правил стъпки, които съм се съгласявал с плюсови минуси, които аз не съм съгласен. Но просто защото виждам, че другия начин ще е много по-труден. В смисъл, не ми трябва базука да ритна някаква малка стена. Нали? За какво ми е да използвам тази базука? По-добре е, окей, да, ще прескочим тази малка стена и готово. Ти ме питаш за интеграции. Дори, може би аз забравих началото на въпроса, но като ме питаш за някакви такива сложни неща, за мен най-сложните са били реално свързването на всички тези работи. Като технологии, като екипи, като unification, да кажем, в това нещо. Добре, тъй като ти си бил и в роля на staff engineer, може ли да ни разкажеш малко по-подробно какво реално представлява тази роля? Ами да. На такъв описателен като твой разбираем език. Да. Защото това също е една от темите, в които като си говорим с различни хора, те имат различна трактовка. Ами тази трактовка е различна, защото всъщност така дефиниция обичайно се губи. Значи в компаниите е лесно дефинираш какво ти трябва за даден сектор от IT-то за джуниор. После ти е доста пак лесно за mid-level. После ти е сигурно ти е горе-долу разбираемо поне за senior. И вече оттам насетне, защото хората доста често бранчват от mid-level и от senior към leadership роли. Някои пък остават и почват от senior върват нагоре. И тук вече ставаш стаф и нагоре. И повечето компании също не са много готови в дефиницията на тия роли. Те сякаш очакват, че хората ще се създадат на senior или от senior ще отидат в lead роли. Стаф ролите винаги са едни такива изметени в края и недобре дефинирани. В моя опит в стаф роля, какво съм правил е, че съм имал малко повече поглед над моя собствен екип. В една senior роля ти може би си изолиран, капсулиран в твоя екип все още. Можеш да пикваш и да ти е любопитно в другите екипи, но това не ти е работата. Мисъл, не че някой ще ти плесне ръцете, това не ти е работата, ами по-скоро никой няма да го очаква това от тебе. Но вече в стаф и нагоре почва малко да се очаква от тебе ти да разбираш какво правят другите, да комуникираш много повече с останалите дори отдели в компанията, за да разбираш, окей, сега те ми казват това да направя, ама аз защо го правя? Защото ти като много добър синьор, ти можеш просто да слушаш и да го правиш това нещо. Но нататък пак можеш да питаш и можеш да чаленджваш тия неща и да казваш, ма защо го правим това? Но според мен от синьор нагоре някакси ти идва в условието на работата да казваш, добре, искам да разбера малко повече. Иска седнете с мен малко да разбера цялата тая работа и защо го правиме. Чухте ли се седи кой си от еди кой си отдел? И аз сега да се видим, да направим една среща. Един вид изясняване, един вид медиаторство, да кажем, има. Има и технологично лидершип в конкретна позиция, но тук вече тази дефиниция, както кажеш ти, тази трактовка може да отиде навсякъде. Може да отиде на позиция, хайде сега да дефинираме добрия начин да правим неща, където всички в компанията ще го правим. Technical leadership, да го наречем. Това е едната посока. Другата ти посока, пак казваме, да видим сега, всъщност аз да разбера малко повече за това нещо. Защото като говорим после следващи роли, стаф, може да има senior стаф, може да има архитект, може да има принципъл или нататък. Те върват на някакви стъпки и по едно време вече архитекта или дори чиф архитекта или там не знам какво има след това, да ти кажа. Честно, не съм ги гледал на тази стълбица, но на това ниво вече те хора не девелопват толкова много, не взимат толкова технически решения, по-скоро казват, добре, я видим сега, ти ми предлагаш някаква технология, да речеме за... Има един вид тестинг, който се казва Visual Testing, който всъщност минава по страница, клика като човек някакъв бот и ти прави снимки. И после сравнява снимките, които си направил в добро състояние на системата и ти се сравнява в друго, да видим дали нещо се е счупило. И чиф архитекта може да каже, добре, ти си
от екип Хикс, казваш се Антон и ми предлагаш някакъв вид технология, за да се осъществи това цялото нещо. Аз ще преценя като чиф архитект, например, изгодно ли за компанията, колко време ще ни отнеме за интеграция, кои хора ще се бъдат заети, тези хора всъщност могат ли да правят нещо друго. Разбираш ли, ти пак си в техническа роля. Но не е толкова менеджерска роля. Ти не казваш, не ръководиш някакъв вид работа, ами ти всъщност казваш, имаме някакво технологично решение, което аз трябва да взема и е много повече фактори, освен чисто технологично дали става за работата. Та стълбицата, аз малко експанднах въпроса от синьор нагоре каква е. Мъглива е, но се раздвоява в, не раздвоява ми, разклонява се в различни посоки. Но в крайна сметка за мен винаги е било малко повече от картинката, малко повече от картинката, малко повече от картинката, малко повече от картинката. Въпросът ми беше много практически насочен, защото колкото пъти сме имали запитване от наши партньори и компании, с които работим, пък и с наши приятели, които са на подобни ти позиции, искам да ти кажа, че няма двама души, които да дадат една и съща дефиниция, една и съща обосновка. Да, разбирам това. Което има смисъл, защото тя на организация сама си определя как трябва да се развие, по какъв начин, дали е стартъп, дали е скейлъп, хората какви са, кога са присъединили. Но когато човек си го работи това, както се казва, от първа ръка, винаги е по-интересно да научиш какви са предизвикателства, пред които се изправя, защото то няма унифицирано решение. И сега, ако някой примерно се чуди добре да се насочили към став позиция или да не се насочва, мисъл, може би ключът тук е какво да разбере културата, самата компания и какво реално ще прави. Да, разбрахте, ти искаш малко по-лично и какво беше? Искрено лично. Да, малко по-искрено лично. Трябваше да се облечем в червено. Помниш, Миглена Ангелова се облече в червено водещ. Беше искрено лично, така е. Добре, в моя личен искрен опит став инженерство, за разлика от синьор, буквално беше, наблюдавах малко повече извън моя екип, какво се случва. Организирах срещи, може би, между екипи, защото нямахме някакъв вид организация. В тия компанието бях в следващата компания, да речеме, там реално нямаше екип преди мен, т.е. аз трябваше да го изграда, трябваше да преценя какво е синьор, разликата между синьор и мид, и кога ни трябва синьор, кога ни трябва мид. Това бяха допълнителните решения извън просто да съм добър кодър, да речем, или добър инженер, които трябваше да взимам в турбата с отговорности. Това бих добавил извън... Ти си дефинирал реално параметрите на екипа и... То не е самите параметри на екипа, но по-скоро критериите, по които един екип може технически да се изгради, да се развие. Трябваше, да. Това трябваше да направи. Всъщност с тия хора да ги сработа, да измисля план за тия хора, как да работиме, технологията като избор да направя предварително, обаче да не се съобразявам лично с моите предпочитания, ами с съответно, хората, които ще идват, трябва да им е удобно, да видим как ще го направим така, как да има минимум грешки. Не е лесно, но натоварващо е дори, защото ти всъщност един вид имаш отговорност за бъдещето на този продукт, как ще го ползват останалите. Не е за това, което са... В софтуера работим понякога от фичър на фичър, т.е. от една от функционалност на друга функционалност. И това до някъде е капсулирано, обаче като трябва да избираш такива фундаментални решения за напред, това излиза малко извън капсулата и става леко натоварващо, поне в моята глава, понеже ти изведнъж за много по-дълго време си отговорен за твоята работа. Не е просто тая функционалност там, дето е на страница Хикс или страница Хикс Y, ами всъщност всичко на всяка страница, за всеки човек, който я ползва и я разработва, всъщност зависи от твоите решения в момента. Make sense. Да, до някъде, надявам се. Да, определено. Мисля, че щом аз те разбрах. Аз се надявам да не е много общо това. Защото не, мисля, че даже между другото много ми обогати. Така ли? Тук, да, супер. Дефиницията за това. То между другото и за синьор до някъде, мисля, че защото ние много често получаваме въпроса съвсем сериозно от кандидати, просто които са объркани. Например, той има, да кажем, страхотен грасп върху TypeScript и React. В дълбочина, пише бързо. Супише. Сори, това някой ми каже. Аз си чувствам, че пред мен има клавиатура и таймер и аз трябва да пиша. Ама то това си е част. Знам. Друго си е 120 думи на минута. Да, брутално. Какво ще напишеш тия 120 думи? Не знам. Не знам. Но не, искам да кажа човек, който си върши вече работа добре
И прямо не го пускат на синьор позиция. Отива на интервю, не го пускат синьор към став, към така нататък. И ти много добре го показва, че то вече просто излиза по-широка. Картината е по-голяма. Буквално, колкото по-напредваш позиция, толкова по-цялостно виждаш нещата. Което е много ценно за всички, които гледат. Че трябва да разберат фирмата, в която работят, какво се прави, не само в техния екип, не само в тяхното репо, не само... Да, как играе. Ти трябва да предвидиш 2 стъпки напред. Малко като шах е. Смисъл, или там избери, тук е бланк, избери си игра. Реално е да предвидиш 2 стъпки напред. Например, според моя опит, този екип прави това и след около 2-3 спринта или да речем 1-3 месечи, на мен ще ми трябва да съм готов с Хикс. И ще трябва да променя приоритет. Това не е толкова дори... Може би може да се пресметне като менеджерско или някакъв вид, но е добро планиране чисто и технически да знаеш какво? Ние правим това сега, а може би трябва да сменим приоритетите. Или чисто чуваш някакви разговори и си кажеш, виж, защо правите това? А пък като правите това, не е ли добре да направим и това, понеже на нас ще ни трябва? Такива решения ад-хок общо взето, които не са свързани с твоята конкретна работа под тая конкретна функционалност. Тя излиза извън това и си казваш, окей, моят опит сочи, че, например, ти като правиш, и тук, стартирам супер техническо, ти като правиш моделите на базата данни като един бекенд човек, аз ще правя някакви тестове на фронтенда, които ще пингват бекенда и ще искат някакви данни, а ти ще правиш някакви мокове, нали? Така, да. Знаеш какво ще е яко? Да ползвам твоите мокове, като правя моите тестове. Искаш ли да го направим така, че твоите мокове са в формат, който аз мога да ги ползвам? И ти кажеш, това ще е яко и почвате някакъв разговор в този момент. Обаче ти трябва да се включиш в този момент, не по-късно, защото включиш ли по-късно, това решение вече е взето от другия екип, ти не можеш да се включиш и да кажеш, by the way, ние дойдохме до заключението, че ви трябва да си пренапишете как си правите нещата, за да може на нас да ни е удобно. В този момент вече е малко, ще е някакъв по-политически подход, много по-трудно е. Такива решения, такова мислене тип, аз говоря за едно, те ми говорят докъде са, ама аз трябва да мисля, всъщност това не е просто статус апдейт, не е оператив, където ми казват, ние свършихме това. Те по-скоро са, ние свършихме това и ти си такъв, това къде ще ми потрябва, къде ще е проблем, това може би е спънка, това съм го виждал, това не съм го виждал, разкажи ми повече. Добре, ама ти говориш от позицията на опита, обаче представи си сега, примерно, че си няколко години по-млад в живота си, малко, много ти ще си кажеш колко, и всъщност трябва да се подготвиш за това, което говориш в момента. Ти не влизаш в една такава ситуация, абсолютно подготвен. Как един човек може да се подготви за нещо подобно, за такъв тип разговори, за такъв тип разговори не беше правилно формулиран въпрос, но как си up to date първо с новостите в технологиите, второ откъде се информираш, как се информираш за по-стратегическите решения, свързани с начините, по които трябва да работиш. Как стоиш, как да кажа, буквално up to date? Да, тук има 2 въпроса. Първо, up to date според мен не е баш свързано с това, което дах като пример, но ще го включа в отговора. Но първата част според мен буквално и тъпи отговор е просто трябва да мине време и да си удря главата в достатъчно пъти в стената. Не буквално, но... Опит. За жалост. За жалост трябва да минат някакъв вид пред тебе неща, сцени, филми. Проба грешка ли е играта тук? Не, по-скоро е опит. Буквално няма нужда да грешиш. Ако си много добър, може да не грешиш, но идеята е да видиш неща и да видиш, те така се случват. Или пък не, така не се случват реално. Не е нужно ти да грешиш. Може да виждаш как се случват нещата и да казваш, моето очакване беше друго. Ти не си сгрешил, просто очакването е било друго. Но така горе-долу да хванеш патърна. Реално да видиш, генерално така се случват нещата. Има изключения, но общия случай е това. Да си търсиш модела. Да. Окей. Общо взето да. Но и да знаеш изключенията между другото. Тук аз, докато говоря ми хрумна, че всъщност един от нещата е ти да мислиш какви изключения могат да се случат тук, какви проблеми могат да дойдат. Което пак идва с опита. Можеш да го учиш това. Можеш на теоретично да минеш всякакви курсове, можеш да завършиш, можеш да работиш 1-2 години и си кажеш, аз това го знам, ама ти мога да не хитнеш този проблем. Ти можеш да не си хитнал това. Аз съм бил на интервюта с толкова много хора или в компании, които съм ги питал, добре, това как го правите, и те ме гледат все едно. И наистина не е все едно, те не са го чули. Въобще не им е дрело. Аз съм такъв, как сте го чули? О май гад! Мен фаща страх в този момент, защото ако това не са го чували, означава, че те каубойската един вид работят за мен, защото аз, да речем, в последните 5 години, не говорим от този момент, това в миналото, аз последните 5 години от този момент, дето съм бил на това интервю, вече съм говорил това за даденост. Нали? Някакъв вид пояс спасителен съм имал около мен, който съм разчитал. И те ми казват, не, това го няма при нас. Аз съм такъв, какво правим? Това идва с реално минаване на време и виждане на неща, съжаление. А не можеш много наскоростно да минеш, освен ако мозъкът ти
разбира се, мозъка може да работи на човек различно. Моя работи така, че аз не мога на бърз оборот да извада за напред много дълго, изводи, които да работят за мен бързо. Можем ли да кажем тогава, че пътя до, примерно, став енжиньер ролята не е къс? Не, много хора искат, да. Не е да, къс. много хора искат, вярно. Поне моя не е къс. Аз мога да кажа, че, пак казвам, this is not career advice. Това е моя личен опит. Аз съм си чупил главата по много различни начини. Много хора ме питат как стигна тук. И аз съм такъв, маля човек, ако ти разкажа, ти няма да искаш да стигнеш до тук. Аз самия няма да искам да съм минал през нещата, които съм минал. Ами да, обаче, като си говорим такива неща, тя идеята не е да се правим колко много сме умни, колко много сме успешни, ами просто да покажем някакъв вариант, в който грешки, които са допуснати, някакви други хора да не ги допускат. Аз ще ти кажа моят личен опит. Ако преди години имаше някой, който да ми каже, че определени неща водят до определени резултати, на мен ще да ми спестят изключително много нерви, провали и подобни тип решения. Така че то е ясно, че не са career advice, нали, както си говорим. Тук обаче пък от друга страна, що ме работило за тебе, има смисъл, има патърн, както ти каза преди малко, що па да няма и за някой друг. Имам спорно мнение за това. Кажи го, моля, нека да бъдем на различни мнения. На английски има един израз, или моден израз, не знам дали е, hot take. И така и беше. Нали? Тоест някакъв израз, който е против популярното мнение. И принципно аз влязах, ти като ме питах защо вляза. Аз между другото помня, че не съм ти отговорил на въпроса и аз трябва да ти отговоря за как keep them up to date. Това го помня, не съм го забравил. Благодаря ти, че си по-добър водещ от мен. не, ще го върна, като намеря в главата ми празно пространство. Ти говореше за това как мога да спестим всъщност ударението на главата на много хора, лутането в лабиринта, да кажем. И дълго време аз започвайки, отваряйки Netscape и разработвайки тази страница, почвайки с дизайн, аз мечтаях да направя света такъв, че хората да не се лутат. Или поне да започнат да правят части от света. Не целия свят. Да започнат да правят части от света по-различен, така че хората да се ориентират по-лесно, да им е готино, да си казват, гледай какво става тук, виж как са го направили тия хора. И в последствие вече след много години такова ми... Аз не съм го заебал това нещо, но това вече ми изгаря тази вяра в това, че е полезно. И сега тук ще допълня. Това нали звучи, то вече е цинист, ужасно. Но всъщност не, има друго за това. Защото аз обичам добрият user experience. На български превод е отвратителен, преживяване на потребителя. What the fuck is this? Реално това ми беше цел. Аз винаги повтарях, аз съм UX човек, аз искам да направя всичко по-добре. Обаче годините и са в споровете с други хора, като на тази маса, но на други маси. И пешеходни, може би, не знам, насякъде с други хора. Какво установихме е, че всъщност, или поне какво смених вярването си, че част от живота ти и част от това да научиш Хикс и да стигнеш до Хикс е да си щупиш главата по някакъв начин. Виж ли? Изискването е да си щупиш главата. Няма, ако не си щупал, как го направя да не си щупа главата? Не. Част от изискването е да си щупиш главата някъде. Ти можеш да избереш как и може да избегнеш един начин на щупване на главата, но ти пак ще станеш до друг. Или пък, ако не си щупиш главата, ти няма да си научиш урока. И ти по едно време ще направиш тази грешка, дето ще ти щупи главата. И в крайна сметка пак ще си на същото място. Честно казвам, не мисля, че сме на различни мнения. Може би просто моето фразиране не беше по възможно най-добрия начин, но както разбирам те какво ми казваш, съм съгласен с теб. Идеята ми е, нали, пак да рапат всеки си прави собствените грешки, това искам да кажа. Всеки има... Аз не стигнахме до там, аз ще се плъгна тука и да кажа набързо стъпките, през които съм минал, да речеме. Защото моето кратко интро беше и отивах в Англия и се върнах и така нататък. Но всъщност аз в отиването ми в Англия, аз съм работил, например, тогава разбрах, че е била под заплатата за Англия. Беше много ниска, аз тогава просто отидах, следвайки любов и така нататък. Аз бях в Англия. За мен това беше гол. Не беше аз ще работя в английска фирма. И аз просто бях в Англия и после разбрах, че са ме третирали като някакъв low-level работник. През тия 2 години разбрах колко големи расисти са в Англия, според мен, в тия компании, които ги водим из Запада. Или поне в тия компании, ето бяха брутални расисти, по-големи от България, като знаем какви са в България. Аз съм си чупил по различни начини главата. Върнал съм се тук и бях стартирал една неправителствена организация, която в България, като чуя Общество БГ, това беше с държавата, гражданите и
общо електронното управление, да речем така ще го комбинирам. Но там, например, всичките пари, които си бях събрал от тази работа в Англия, аз ги изгорих. Защото просто казах, ще дам тази организация и ще направя, нали, връзка между граждани и държава супер яка, нали, е такова усещане. Обаче нито съм добър в фандрейзинг, нито бях добър менеджер тогава, нито знаех как се организират 600 доброволеца едновременно в различни екипи и така нататък. И в този момент просто си изгорих спестяванията. И си щупи главата. И си щупи главата. И след 3-4 години аз бях тотален бърнаут, без никакви спестявания, буквално нула, никакъв опит в реална, как да кажа, българска типична IT среда, където, нали, да кажем, един път аз искам да стана програмист, защото там заплатите са добре, примерно. И после отивам в университет. И после почвам работа, пример, първата, втората година или след университет. И вече почвам от една компания в друга компания, в трета компания. Ставам Стафи. Това го нямаш. Аз бях на 20, не знам колко, на 26, 27. Аз бях с 0 пари, реално, и нямах опит в български компании. Имах супер много фриланс, някакви мои веб агенции с някакви приятелчета преди време, друг фриланс, другаде и пътувания и така нататък, но щупана глава с 0 пари. В смисъл, ако някой, който ни слуша, иска това, слушайте ме, но идеята ми е, че всеки си има своя път и по различен начин си щупи главата. Това беше моето щупване на главата. След това друго съм направил, нали, съм стигнал до тук. Но цялото това нещо за мен е бил пътя. И за мен това е било полезно. Всички тези стъпки, ти ги описах, са били полезни по различен начин. Добре. Да. Не, съгласен съм, в смисъл това. Между другото си доста красноречив, ако трябва да съм честен, а така не са толкова много хората, които като застанат така на среща и... Не спират да говорят. Не, той има хора, които не спират да говорят, обаче си красноречив и да искам сега да ти опонирам, не мога да го направя. Аз ще добавя друго. Има хора, които не спират да говорят, ама пак нищо не казват. И аз съм един от тях. Не, казваш си, защото аз примерно съм от хората, които гледам другите хора как се чупят главата. И ти си такъв. По принцип гледам да се уча от другите, ама аз съм се чупил, така че съм много съгласен с това нещо. Между другото, мога да дам един паралел. Много обичам, аз така се плъгвам паралели от видеоигри, филми и всякакви такива неща. Едно от най-трудните неща в гейминга е в онлайн игри да дигнеш рейтинг. Защото стигаш едно ниво, което си адекватен напълно, може да играш. Обаче над теб има още 5 нива. Прота, гледаш ги тия проиграчи и то не е толкова добър чак. Ама не си близо даже всъщност до него. Така. Едно от нещата, които се прави като тактика, че да се подобриш много бързо. Нали? Хора, които буквално има такъв коучинг струва по $300 на час и хората се хайпват. Дали е CS, дали е League of Legends, дали е Dota, хората го правят. $300 на час? Консултант. Да, между другото. Как да станеш добър в онлайн игри? Те изкарват доста пари. Ако си добър, може да се изкараш. Боже, толкова ли съм дърт вече. Остаря вече, Алекс, да. Едно от нещата е да си гледаш реплеите и да видиш всяка една грешка, която си направил, къде си щупил главата. Умале. Аз няма да му. Това е супер яко. Представи си, че можеш... Да, правил съм го преди години. Представи си, че можеш кариерата си. Това ще е брутално. Да я гледаш на реплей. Да. Black Mirror. Тотален Black Mirror. Това за мен е... Не, аз това не мога да го правя. Аз дори басирам, че както гледах Марто, извинявам, че така го наричам, така ми идва Мартин, миналия епизод, целия, аз няма да мога да гледам този епизод. Понеже аз участвам. Просто ще е кринч, тотален кринч. Просто ще е такова, не. За мене, лично за мен. Когато си водещия. Не знам. Ако си водиш, всеки епизод е кринч. You sign up for this, man. Факт. Не знам. Ние затова се опитваме да си караме интересни хора, те да взимат вниманието, защото... Добре. Сега, дай да бъдем искрени, нито сме чак толкова хубави, нито сме чак толкова компетентни, нали? Но сме крутари, брат. Да. Така че е хубаво, като има така по-красноречиви хора, които могат да си кажат нещата, такива каквито са. Значи, твой опит, едно от нещата, които така, още преди време забелязахме за теб, ти имаш много опит в стартъпи. И то стартъпи точно в, може би, скейлъп периода, колкото по-скоро първите дни, както се казва. Би ли казал, че има така специфични за тия стартъпи проблеми, ама и награди за това, че работиш? Има. Има специфични проблеми. Как кажа, на български стартъп е малък стартиращ бизнес. Реално това е. Като един малък стартиращ бизнес има проблемите един малък стартиращ бизнес. Луташ се, не е ясно къде отиваш,
Нямаш гаранция, че това, което ще направиш е сигурно. Ти без да искаш и да не искаш, от тебе зависят някои много по-фундаментални неща, как се развива в тази компания. Не само твой екип, не само твоята работа, ами на къде върват. Малко или много взимаш обувките, сякаш на някоя друга роля играеш от време на време и е повече работа в началото и е много как да кажа, хем рискова, защото не знаеш, може след месец всъщност тази компания да няма клиенти или пък да не върват добре нещата, някой да не измисли какво да направи и тази компания да каже, съжаляваме хора, не взехме инвестиция, това беше. Имал съм късмета, че не съм бил в този сетъп все още. Бил съм в моя компания, която не е измислила нещо и това е свършил с продадена печка и хладилник, примерно. Но в компаниите, за които аз съм работил, наречени стартъп или малък развиващ се бизнес, са се развили добре. И реално главната разлика, особено в началото, не знам дали ми питаш специално за scale-up, защото, нали, да дам малко информация, scale-up е вече по-разраснал се стартъп. Един вече развит малък бизнес. От до да кажем, в началото имаш, както преди си говорихме за ролите, за там, да речем, junior, mid, senior, staff. Като си в един стартап, искаш или не искаш, малко или много се учиш да бъдеш стаф. Защото ти малко или много правиш от повече неща, отколкото би трябвало да правиш. Защото няма много хора. И като няма кой да го направи, евентуално ти ще го направиш. Реално това се случва и това е, бих казал, най-голямата разлика в един стартап. Разбира се, и много по-малко неща и ти идват наредени. Може би това трябва да ще кажа, ама сякаш на мен ми идва като даденост. Няма ясно задание какво трябва да направиш никога. На каквото и ниво да си. Няма някой да ти каже, ето сега, прилежно, първа, втора, трета точка, всичко е написано тук, ти за нищо не трябва да мислиш, само направи това. Няма такова нещо. Винаги трябва да питаш разни хора, нещо не е измислено, нещо не е направено и трябва да избегнеш фрустрацията. Това е едно учение, военно учение на фрустрация просто. Ти бил ли си в стартъп и вече си прекарал някакви години там, ти до някъде си изградил по-дебела кожа за фрустрация, да речеме. Защото това си е даденост. И то като влизаш в една така компания, трябва да го знаеш това. Добре. Имаш ли някакви примери от Hyperscience или Lucidlink, които можеш да споделиш? Няма. Конкретни примери? Да, за интересни ситуации. Интересни ситуации? Ами добре, да речеме. В началото си говорихме, аз съм в фронтенд частта. Това деление, да кажем. Но също така в стартъпите, като си фронтенд част, никой не е подготвил за тебе как това, дето го правиш на твой компютър, става кода, така че да работи на твоя таблет ESA, като клиент, да речем. Тоест, като няма кой да го направи, никой не го е измислил. Като никой не го е измислил, няма кой да го измисли. Тоест, ти трябва да го измислиш. В този момент аз почнах вече да мисля, окей, добре, това е да го правя, аз трябва да го направя. Термина, реално, е productionize. Пак един такъв artificially created термин, изкуствено създаден термин, който реално означава твоя код, който е за разработване, трябва да го направиш готов за ползване. И аз този процес не бях реално много добре запознат, обаче в процеса в Hyperscience на работа ми се наложи да го правя това нещо. Също така има моменти, в които се казва, гледай сега, следващите 2 седмици заеваш това да правиш и почваме да правиш цяло нов продукт. В Hyperscience има една част, която е за Human in the Loop, понеже тя е heavy ML heavy компания, има една част, която е за поправките на всеки един модел, има човешката да, не поправка. Ground truth. И поправката на Ground truth реално. В това нещо трябва да имаш човек. И за да има човек, трябва да има user интерфейс. И за да има user интерфейс, има фронтенд. И реално ми даха 2 седмици. Аз за първи път бях в такъв момент и си казвах, хора, аз може би трябва да напусна. Как така 2 седмици за да изграда чисто ново нещо. И беше някакъв много голям галоп. Ние го направихме това нещо, обаче не го очаквах. Не го очаквах да вляза в компания и съм такъв уоу, и след 2 седмици да е готово. Аз след 2 седмици бях такъв, за първи път съм направил нещо такова гигантско за 2 седмици. Тоест, конкретики това са различни конкретики. Мисля, може да ми се наложи да правя нещо, което би трябвало да прави в една по-голяма, established компания, да речем VMware, да речем някаква грамадна компания. Това ще го прави отделно звено. Това ще го прави някакъв екип, който се казва DevOps, който е специфично за една част, един подотдел на DevOps, който ще прави, например, CI. И разбираш, това ще го прави някакъв човек, обаче в един стартъп то няма такива отдели и подотдели. Един вид ти трябва да го направиш, защото няма кой да го направи. Такъв е сетъпа. Някой път може би има, но
да речем, това е някаква по-голяма рядкост. Това ли е причината, би им било интересно твоето мнение тук, много стартъпи да фейлват в опита си да станат от стартъп в скейлъп? Грешен човек питаш. Аз съм много лош в това. В смисъл, ако ме питаш за бизнес, защо един бизнес фейлва, аз имам най-добрите фейлващи идеи на света. Мисля, имам най-добрите за фейлване. Ти ми дай идея, аз ще направя така, че да фейлва. Разбираш ли? Аз имам най-некапиталистическото мислене, според мен, от към развитие на бизнес идея. Ще направя най-абсурдната, такава смешна, но няма да е капиталистически окей. Тоест, в техническия термин, ако ме питаш защо една бизнес идея фейлва, аз съм по-скоро, I don't know, man. Ако знаех как се правят успешни неща, може би щях да имам моя бизнес идея. Да, така че тук съм абсолютната нула. И бих ти дал грешно мнение, ако ти отговоря. Много ти благодаря, че си толкова искрен. Оценявам го, благодаря ти. Да. Те някой ден ще видят Барни. Барни, да. The worst bar in the world. Да, така The worst bar in the world. Така е. In the world, направо. Гаранция, да. Ще дойде, за зрителите чакайте. Чакайте, доста чакайте. Около центъра в хипстърския квартал, защото друга няма ни издържат. Добре, аз имам един по-така интересен въпрос. Стартъпите много често говорят за culture и за culture fit. Има го това в стартъпите, преекспонира се някои места до крайна степен, други е напълно релевантно, за на Google културата са изписани. Да, то не е стартъп, ама culture-based management е идва от Google. Това е термин, който те вкарват в употреба. Но от твоята перспектива, културата на стартъпите, в които се работил до сега, по някакъв начин афектирал ли начина, по който растеш ти самия като професионалист? Как се е изградил? Да. Това предишният ти въпрос се свърза с това, според мен. В някои компании съм задържал повече от други. В стартъп компании и в тези, които съм задържал повече, реално съм намирал нещо мое. И това ми е позволяло аз да се фокусирам върху своето реално изграждане. Като се чувстваш в свои води, то culture fit е това, един вид. Да те усетят, ти ще се чувстваш ли в свои води. Ще има ли или ще трябва да правиш някакъв допълнителен ефорт, допълнително учене, което трябва да се случва, за да се чувстваш добре в тази компания, да си ефикасен, да работиш с другите, да се разбирате с другите. Culture Fit аз го разбирам в моите, защото не съм чел манифесто на някоя компания за Culture Fit, но в тези, които съм бил, знам за какво са ми говорили и знам какво изискват от мен. Реално един вид се опитват хората да се намерят като цели. И да гарантират, че аз като говоря с Петър, с Иван или някой друг в екипа, ние ще се разбираме по един същи начин и поне това им е целта. Това не мога да гарантираш, но това е целта. Аз така го разбирам и ми е позволявало да... Когато са добре описани тия неща, защото това много рядко е добре описано. Culture Fit на някои хора по-скоро е дай да минеме там интрото и да се махаме от тук и да кимаме с глава, да, съгласен съм. Един вид се едно Terms and Conditions, дето четеш и после само скролваш за гри. Четеш ли ги? Четеш ги? Да, трябва да ги четеш. Юридически ги четеш, щом даваш съгласие. Да. Но както и да е. За Culture Fit някои хора, доста хора бих казал, които познавам, го разбират така. Аз се опитвам да извлека информация, но много често Culture Fit е така дефиниран, че малко накрая на, да кажем, срещата или в четенето, ако е едно от двете формата, ти може би си объркан за какво става дума. Нали? Защото ако ти кажат excellence, we expect excellence all the time и си такъв, това пък какво означава сега? Аз не мога да се разболея ли? И почват ни такива дълбоки въпроси. Само шестици. Да, и в този момент се питаш, добре, сега какво означава това и почват по-скоро обърквания. И някой трябва да се включи тук да ти го обясни това нещо, нали, защото Culture Fit върви с values, company values, да речем, нали, или се бъркам, тук не знам. Да, абсолютно. Да. И това ми е помагало на мен, защото ти ме питаш конкретно как ми е помагало на мен в развитието. Мен ми е помагало да преценя една компания, като ми говори тия неща и човека срещу мене, аз наистина разбирам ли си този човек. Последното компания, в която влязах, която е Yotpo, реално като влязах, мен беше супер полезно хората, с които се срещам, аз да ги преценя. Мога ли да се разбирам с тези хора? И за мен това беше достатъчен тест, обратен на Culture Fit. Защото един вид аз трябва да преценя, тая компания не е тези хора. Тези хора са в едикви си позиции, значи означава, че ги оценява. Щом оценява тези хора, я да видя аз да разбирам ли си тези хора, за да преценя, бидейки, ако бъда на такъв вид позиция, ще се разбира ли компанията с мен.
Тоест на мен ми помага по този начин да видя аз тук имам ли бъдеще, ще съм спокоен ли за себе си и да не трябва да внимавам всеки момент на штрек, да говоря с Петър по един начин, по Иван с друг и така нататък. Един вид 20% ментална енергия да си заделям за разговори с хора. Това ми е помагало. Да. Помага ми. Добре. Аз ще реферирам към един... Между на мен много рядко хората в офиса знаят, че аз съм доста циничен човек по принцип. Така. Но един от company values на компания, която много уважавам Hypersense, аз се признавам, много уважавам това, което направиха, като хора, така нататък. Много ми хареса, искам да те питам за него от доста време. Company values беше no way but true. Да. Много интересен. Тия неща се променяха. Това мисля, че от първите неща, които си остана като company value. Доколкото аз го разбирам, защото тук все пак... Има интерпретация, да. Има дефиниция, има и това, което ти си взимаш от това нещо. За мен това беше, добре, дай да го измислиме. Това вид разбиране, похват. На похващане на една ситуация. Казваш, окей, добре, трудно е, проблема е, ама дай да видим сега, трябва да го решим това. Трябва да минеме през този етап. И това не е като да трябва да ти е гадно, независимо дали ти е гадно, ще го минеме. Това не е идеята за мен, защото на мен това никога не е било идеята, където да работя. Но за мен е винаги била идеята, добре, има проблем, труден е проблема, дай да измислим по някакъв начин. И да го измислим така, че всъщност да стане. Реалистичен начин. Трябва да измислим реалистичен начин, който да стане. Защото не е просто теоретично computer science way to happen, а всъщност трябва да стане. И имаме тези хора, тук и сега трябва да стане. Това е много як валю, между другото, според мен. Нещо... Който както го хване. Някой може наистина да го хване така, че тия хора искат от мен много. Защото, нали, no way but true, може да се... True, не знам. Може да се разбере като тия на всяка цена искат да правя аз това. И един вид, сякаш разбираш, ще ме избъхтят много. Някой може да го интерпретира така, аз по-скоро го интерпретирам като компания, която не заобикаля проблемите и не ги игнорира. Има много компании, които игнорират проблемите, пускат продукти, които знаят, че не такълват конкретни проблеми, движат екипи без да... Нали? Просто да върви работата. Да, разбрахте. Добре. Тогава май да минем малко към неща, защото ти освен така инженер също си бил и менеджер на хора, лид и така нататък. Според тебе как се държи този баланс, защото между другото го имаме много, като растат фирмите, растат инженерите, растат хората, много от тях искат все по-добри условия, повече пари, повече пъти, това значи менеджмент. Как балансираш дълбоката техническа работа с менеджериал аспектите на това? Чакай, преди това ще питам, какво беше това, дето спомня тук, що растат очакванията и с това повече пари. Това значи менеджмент. Какво означава това значи менеджмент? Какво значи това за мен? Хората очакваме, особено в последните години, константна градация. Mm-hmm. Откъде идва това? Имам предположения, но постоянно искаме да растем. Както се казваме на много хора, стига до синьор позиция, ама на следващата година пак търсиш повишение и то вероятно не е малко. И много пъти компаниите, буквално, за да задържат тия топ инженери, да ни казвам то, просто кадърни инженери, които са свършили много, ги повишават в менеджмент. С нула. Това искаш да кажеш. Да, с нула тренинг за това как да бъдеш менеджер. Това бих казал, че това е много народен тертип. Мисля, това, което ти описа като следващата година аз трябва да... Mm-hmm. Това, например, в Англия аз го нямах, аз там израснах, нали, като първите ми офисни работи, извън фриланс и други занимания. Тук работейки за стартъпи, обикновено стартъпите, защото, нали, не ги наричаме малки бизнеси, стартъпи обичайно се свързва с някаква компания, която малко или много има извън България като част от нея. В двете компании, които съм бил, нали, за добро или за лошо, някой случай за добро, някой път за лошо, е имал малко по-американски стил на менеджмент. Това означава, че ти не очакваш, че следващото година ще повишат. Ти ако ти сам не допринесеш повече, ти няма какво да искаш. Каквото усещам, че доста компания в България един вид минах 6 месеца, я да видим сега тук какво увеличение ще имаме.
Нали така? Ти за това говориш. Да. Да, това при мен е да знаеш, че просто само това го казвам като резюме, да знаеш, че не се е случвало. Не съм очаквал, айде сега 2024 стана, трябва повишение. Да, това не съм го усещал. Но ти сега ме питаш за промените, като попаднеш в ръководна роля. Аз да го разбирам ли правилно? Да. Как балансираш това да си... Човек, това е напълно различно. Аз дори не го разбирам това как един човек, който е мид или синьор, изведнъж казва, да, ми трябва повишение, аз ще стана менеджер. Това за мен е, все едно кажеш, аз съм футболист, утре ще стана политик. И аз съм такъв, окей, как се случва това, нали? И много хора си казват, да, аз разбирам с програмист, аз разбирам с технологии, имам техния език. Обаче всъщност ти не трябва да говориш с... Мисъл, работата ти не е просто да говориш с тия хора, работата ти е всъщност да организираш работата. Един вид изцяло ти се променя работата и уменията, които сте били вчера супер полезни да разработиш една функционалност, те не са много полезни тия умения. Може би мога прецениш на някой колко работа ще му отнеме, ама всъщност на тебе много по-деликатният начин на работа ти е да се разбереш с някой в трудна ситуация, някой да настъпи друг, да ги организираш тия хора, да ги насочиш, да ги пренасочиш, да изискваш от хората неща, те да растат един вид, да ги изграждаш. Това е много, много трудно, ама адски трудно нещо. Аз не го виждам дори. Аз съм се връщал, аз съм бил тим лид и след 6 месеца си казвам, окей, аз не съм готов и съм се връщал на девелопер рол. Просто защото съм казал, това не е за мен все още. Това съм го правил 2 пъти поне. И последната година, например, съм развил екип и съм бил в лид роли и бях окей. Но изисква много други умения, които са супер различни от... Ще листна няколко, защото ме пита конкретен въпрос, искам да ти дам и конкретен отговор, защото явно не съм добър в това, винаги дам някакви по-общи отговори. Не се притеснявай. Супер важно е да разбираш, че хората са различни и че всъщност те не са рациото, което се случва в програмирането. Не е if A, then B. Аз на той ще му кажа та-та-та-та-та и той ще разбере та-та-та-та-та, защото аз му казах та-та-та-та-та. Нали? Не се случва така нещата просто. Всеки си носи някакви изживявания, някой му е говорил по този начин, използваме онази дума и изведнъж може да стане експлозия от нищото, малко като минирно поле. Тези разговори стават много по-деликатни. Щастливия сценарий и всички може да си говорят пряко. Ние по най-балканския начин може да сме доста груби хора, но всъщност това не помага на хората. Някой си мисли, че сме супер яки мъжаги, и въобще ни дреме и сме много добри мъж или жена след тая, а всъщност това много не помага. Не остава човек да бъде себе си и така нататък. Според мен доброто ръководство е да балансираш другия човек, да го оставяш себе си, да го виждаш какво иска, да го виждаш какво знае и да го насочваш, добре, тук май сте пропуските и да не му казваш, тук сте пропуските, а един вид да го накараш да види, че това са му пропуските. Това е супер magical начин на ръководене, което аз съм практикувал и е много така in the shadow. Някои хора се дразнат, защото супер бавно стигаш до момента, в който разбираш какво трябва да направиш, но сам стигаш до там. Между другото, в един от първите епизоди, които заснехме с Стив Кайл, той всъщност, доколкото помня, поправете ме, ако бъркам сега, беше преди време вече, той всъщност отличи като една много специфична черта това, че ние като народ и, нали, програмисти, девелопери, с които работим, не си мълчат особено много. Тоест, точно този менталитет, който ти адресираш тук, нали, примерно, ако ти му кажеш на девелопера или на инженера на първи нещо, така той ще ти каже, ма защо, като има по-добър начин. Нали, тук говорим за по-директен подход, по който адресираш проблемите. Това обаче... Извиняй. Аз обичам да прекъсвам и съм тъпия балканджия, който прекъсва. Исках да ти кажа, че mileage can vary на английски. Един вид ти ми разкажеш за история, в която някой разработчик, програмист е казал, чакай, това не ми харесва. Което... Не, друго искам да ти кажа, сега ще прекъсна, че защото не трябва да сме да вече пиче в Бургас, внимание. Това са само, така от Бургас съм. В смисъл, това нещо се менажира по някакъв начин. В смисъл, това не е според мен изключение. Да, така е. И това, което аз искам да допълня като въпрос е, дали може да дадеш конкретен пример, по който в конкретна ситуация с такъв тип екип, в който си попадал, си извлякал такава ситуация и си решил подобно. Да, винаги. Аз за мен има един главен начин, който винаги следвам и много рядко не работи. Винаги като някой ми каже, това няма стане, ще стане как си. Аз му казвам, добре, разкажи ми малко повече. И от тук един вид отваряш вратата на другия човек да се чувства чут. И да, рискуваш повече време. Аз затова гледам часовник. Един вид, окей, чувам те. И той почва да говори.
in the back of your mind един вид знаеш, че в този разговор ти го правиш, за да чуеш този човек. Той обаче се чувства чут накрая. Ти му кажеш, добре, разбрахте, сега разкажи ми за плюсове и минуси. Един вид разнищваш цялото нещо, разкостваш го до плюсове и минуси. И като остане това рацио, повечето пъти, повечето разработчици разбират. Те казват, окей, разбирам. Един вид стигаш до това общо разбиране. Ако има много отпор, ти кажеш, окей, направи го така. И после, като го направят така, и като направят нещо, което, например, в твой опит е проблем, казваш, а това как ще стане сега? И в този момент или ти научаваш нещо ново, защото другия човек може да каже, всъщност планира го поеди как си. И си кажеш, паси якото. Нали, научих нещо ново. Или пък другия човек разбира, аз разбрах какво имаш предвид. И разбира се случва един вид или преработка, или оставане за по-късно. Но идеята ми е, че там вече стигате до едно общо разбиране. И тук вече става този magical момент, нали, на миришещо ароматно кафе, дето хората се обичат и са заедно. Идеята ми е, че в този момент вече стигаш до този тачпойнт на разбиране с този човек. Но не е нужно ти в този момент, който той ти противоречи, един вид не е съгласен с тебе така директно, да сте съгласни. Поне за мен това винаги не е било приоритет. Ако някоя компания иска, аз сега е 5 и в 5 и 5 вече да сме взел решение, не съм за там. Ще вземем това решение, просто няма да е веднага. Така решавам такива спорове обикновено. Да, но трябва да си в среда, която да ти позволява подобен тип точно mindset. така, да. Точно така. И твое задължение е да се добереш в такава среда. Точно така. Ето, тук що излетяха гълъби еднорози да ги... Това в YouTube, като го качим, ще сложим секция така Management Blueprint. Между другото, като човек, който се опитва да бъде менеджер, много съм съгласен с това, което казваш. Добре. Даже ми даваш идеи. Супер, да. Особено частта, с която го оставяш сам да стигне до твоето заключение. Това е, какво беше? Библейско ли? Какво е там? Не давай на човек риба, учи го да лови риба. Има ли такова нещо или аз съм го измислям? Има принцип, не му давай риба, научи го да лови, че ти иска всеки ден. Whatever, да, нещо такова е. Риба и ловене. Християнските ценности са... Да, не са нашето нещо, очевидно. Интересно ми е, сега ние имаме една такава секция, която е за джуниор инженерите. Защо? Защото джуниор инженерите в момента са в много кофти ситуация. Така ли? Да. Защо? Знаеш, IT сферата в България стана много популярна. Супер много хора в обещания на по-добър живот, интересна, смислена работа се втурнаха в нея, прекараха лудо учене, 2-3 години нон-стоп и сега няма позиции. Та в момента средно, поне от моите изчисления, 30 джуниора се бият за една интерна позиция по фирмите. И ми е интересно, какъв е твой съвет за един, да кажем, джуниор фронтенд инженер, който иска да излезе над всички други? Какво ти би забелязал? Това е дълга тема. Опитам се в момента да си резюмирам, но много е свързан с интервюто, как аз преценявам хората, какво аз гледам в хората. Проблема е, че те не стигат даже до интервю. Още преди това биват отрязани. Ти те малко повече информация. Още на CV. На CV. Да, при липсата на... И тук се сещам за още една точка, която бих бил готов да батълна с Мартин Антонов. За CV-тата. Защото за мен CV-тата, аз съм доста лежерен в това как преглеждам CV-тата. И за мен е важно да видя какво е написал човека в CV-то, но, например, няма да гледам някои други фактори, например, в CV-то. Като, например? Някои хора казват, че CV-то трябва конкретната позиция, ако е фронтенд, това означава, че е юзер интерфейс, това означава, че е юзер фейсинг, трябва да е хубаво. И тук вече аз имам дълги hot takes, cold takes, whatever, други мнения. Това не го гледам, със сигурност. Не гледам снимки, не гледам откъде си, дали си дал каква информация, дали имаш грешки, тайпота. Нищо от това не гледам. Аз просто гледам ти какво си ми налял като информация. И ако си ми отправил чаршаф от 3 страници си джуниор, явно нещо става тук, защото моето CV е 2 страници максимум и дори се опитвам да махна някакви неща, защото виждам, че е 2 страници. Аз по-скоро гледам от гледна точка, този човек какво е избрал да ми даде като информация. И тази информация валидна ли е, спрямо това, аз търся. И в този момент, ако аз съм човека да скринва, това скринвам. Хубаво, ако аз ги скринвам. Ако някой ги скринва, който не е запознат с конкретната отворена позиция, може да реже някое CV на други ключови думи, примерно. Или ако някой е AI бот
или нещо такова, му ги реже на тотално други неща. Нали, имаш всякакви истории там за дискриминации в Artificial Intelligence. Тук не ми е изцяло ясно въпросът ти, мога да кажа. Разкажи ми малко повече за това, какво ме питаш, 30 на 1 на 30, какъв е проблема, че на CV-те ги режат хората? Няма позиции, няма достатъчно позиции. Ами, джуниор е много трудна позиция, или поне в момента. Съгласен съм едно нещо с предното ви интервю с фронтен архитекта, човека, че много различна пазара е много различен сега спрямо 5-10 години. Преди 10 години помня, че наистина всеки човек, който каже, че може да прави нещо свързано с програмирането, е нет. И тогава това е джуниор. Разбираш ли? Дефиницията на джуниор е това. Може да правиш нещо. Ха-ха, готово. Ти си джуниор. Сега много близки хора се преквалифицираха. Дори, както казваш ти, нали, вкарват години в обучение. И то не е нужно да си млад да го направиш това. Има хора, които са не млади, да кажем. Или, защото млад е малко релативно. Да кажем, не са студенти. По каквото искаш. Но не си студент, не си вече си изучил, вече си работил и така нататък. Се преквалифицирали и това си е някакъв вид рискова инвестиция е това. Преди години беше почти сигурно, че тази рискова инвестиция ще се върне. А сега не е толкова. И това е плашещото реално. За това говорим май. И тук вече е много сива част за това как аз, например, избирам дали някой... Това е най-трудната позиция, аз да мога да я преценя също така. Не си мисля, че е много лесно да прецениш джуниор. Много по-лесно да прецениш синьор човек, от това да прецениш джуниор човек. Защото на човек, който влиза, сега, джуниор, искам малко да преведа, защото джуниор звучи като американското там еди кой си джуниор. Не знам, когато си много специален, чак се кръси лицето по същия начин, като тебе и своиш джуниор. Така ми звучи джуниор. Джуниор е начална позиция, да кажем. Не си стажант, малко след това. Вече вършиш работа, плащате се за това. Това е джуниор позицията. Това е много трудно за преценка позиция, според мен, не само в нашата сфера. А какво се случва в момента, че просто пазар се е свил до такава степен, че дори хората на начална позиция и компаниите изискат по някакъв начин да са адекватни. И това е много гадно, защото ти реално няма как да си адекватен на стартова позиция. Но преди е било малко като ела в лес, който и да е. И сега сякаш може би се отишли на другата страна, където почти не пускат вратата. Но това е много трудно, пак казвам, да преценка, защото аз дори като се запозная, ето с тебе ще направим едно интервю, аз не мога да преценя ти колко потенциал имаш да се развиваш. Защото за една такава начална позиция не ме интересува ти в момента какво знаеш, а е да преценя аз ти какво си избрал да знаеш и как си го научил и потенциалът ти да се развиеш тук с мен, като човек, който е до теб. Ето това трябва да преценя. И това е много трудно. Аз да избера някой мой, как кажа, колега, синьор, е много по-лесно. Знаеш ли тия неща? Справаш ли? Ще разкажи ми малко за опита ти. Чек. Там са малко или много по-стандартизирани. Обаче на ниво стартираща позиция е много по-трудно да преценя ти с мене ще се разбереш ли добре. В тази компания с това темпо смятам ли, че по твоите разкази и по твоето темпо ще се разберем? Не е просто умения. Там е малко преценка на човека спрямо компанията и спрямо мене или другите синьори хора, които с тях ще се учи човек. Добре, как ще отговориш тогава на, да кажем, хора, които очевидно не си ти, други хора, които търсят именно точно обратно на това, което сподели. Примерно искат да видят в един джуниор човек много проекти, по които е работил, дори извън... в смисъл да си направил фриланс неща. Това не са джуниор хора. Те хора просто искат някой за малко пари. Това е. Съжалявам да го кажа, обаче това е. Искаш джуниор с много проекти. What the fuck is this, man? В смисъл, you want modern slavery. Това е един вид. Съжалявам, обаче тия хора са... Как ти кажа? Съжалявам, това е моето мнение. That is it. Това бих казал на тези хора. Не мога. Аз съм бил на джуниор позиции, без да знам или... Знам, обаче какво означава това? От мен се изисква да съм работил 3 години неща, които на никой не ми плаща. Аз как съм живял през това години? Кой? Как очакват аз да съм живял през това време? Нали? И те очакват аз да съм бил студент и майка ми и баща ми да са плащали. Реално това е очакването. Че аз искам да няма някой, който е бил студент. Точка. За тях това е джуниор реално. Защото всички след това трябва самия се справят до някъде и ти сам да се справяш, означава, че за нещо са ми плащали, мога да не е било това, което сега искам да започна работа. Ама тук е въпрос как дефинираме junior и entry level. Каква е разликата между двете? Така е.
така е. И стажант, какво е? Да. Така е. Ама много Малко компании... по-дълбок е разговорът. Ами точно така. Да. Ама аз това казах, че е дълъг разговор. Например, много компании не взимат стажанти въобще. Или пък стажантството е нещо като 3-месечно проба лятото. Нещо такова. Аз съм, между другото, за мен това е много голям проблем тук. Само плачем, че няма кадри в България. Така. Няма един неплатен стаж. Така. Добре да е неплатен, окей. Така. Тия хора да натрупат... Не си прав. Има неплатени стажове. Въпросът е какъв процент от хората, които влязат в тях за да се развиват, всъщност продължават после в компаниите. Или въобще какво се развива, защото неплатени стажове доста хора ги просто изгърват да вършат работа. Която никой друг не иска да свършва на компания. Така. И не да те развиват, а да използват това. За мен това за неплатения стаж някъде е kind of fine. Защото може да извадим списък от нашите клиенти, например. Да. Няма нито един неплатен стаж. Няма нито един неплатен стаж. И едновременно се говори, че няма кадри. Като никой не ги развива. Аз мога да кажа от другата страна, защото съм бил вътре в тия компании, мога да ви кажа, че с каквито и да е стажове, платени или неплатени, това означава, че някой трябва да се дедикейтне като ресурс. Да, така е. Абсолютно така е. Това е. Много компании, особено защото, не знам, вие може би работите с конкретен вид размер компания, но ако работите с стартъп и всякакви компании имаме. Окей. Идеята ми е, че с даден размер компания, където ресурсите са ти супер ценни или се опитваш там на инвестиции да живееш, да кажеш, този човек, който е платен хикс, сега ще го отделя 20% да помага на стажанта, изведнъж ти казваш, аз защо го правя това? И ти един вид трябва да си малко по-дълновиден и да кажеш, аз този човек ще го развия и евентуално ще го наема. Нали? Тоест е малко по-дълготрайно да мислиш напред, което не се случва много често, което е проблем. Съгласен съм. Ма това според мен е много голям проблем в България генерално. Как си изграждаш ти стратегията и пак да направя крачка назад. Как дефинираш стажант, как дефинираш джуниор, как дефинираш човек, който дори да на неплатен стаж и всичко това трябва да е починено на някаква стратегия. Ти не можеш просто да вземеш 20 човека и се надяваш един от тях да става. Това не е стратегия. Така, често да ви кажа, моят опит е, че всъщност стратегията за това защо ще наемаш джуниор сега или защо ще наемаш стажант не е много добре дефиниран. Аз някой път не съм разбирал логиката, когато на нас ни трябва синьор, защо наемаме джуниор или защо наемаме джуниор, като на нас ни трябва синьор. Разбираш ли ме? Разбирам те, да. Аз не съм набил напълно ясно с хайринг процедурите. Аз съм бил част на ниво просто техническата част в този процес. Съвсем леко открехме вратата към една моя любима тема, която очевидно няма да развием сега, но за субективизма в назначенията и в HR генерално. Защото според мен това е един от големите проблеми на компаниите в България. Субективизма. Не знам дали за България. Тази тема е грамадна. Много е голяма, да. Просто не знам. Аз нямам наблюдение. Вие имате повече. Аз не знам дали е само България, не знам дали е специфично България. Мога да говоря по-конкретно за България, защото предимно клиентите и партньорите, с които си говоря на дневна база, са предимно български компании. Според мен има много голям проблем с субективизма. До такава степен, че се изтърва страхотен талант, се изпуска на база на лоша дефиниция на това дали един определен човек би бил фит по определени критерии. Това рацио, за което ти говориш, като лайт мотив, който преминава през почти целия разговор. Така че ще ми е много приятно, ако в бъдеще имаме възможност да поговорим малко повече на тази тема за субективизма, защото хора като тебе, които са били в позиции, в които не само технически да развиваш талант, ами чисто личностно, нали? Ако щеш дори и да си, и ментор на един такъв човек в екипа, защото ти си такъв. Когато влезеш и работиш с някой без опит, той те гледа с идеята, нали, да го навигираш, да му покажеш пътя. Много бих се радвал, ако можем да дискутираме и по тази тема. Това е много яка тема, а това ми е любима, как да кажа, тайна. И винаги се чувствам, като го правя това в компания, като нелегална дейност, където съм ментор на някой. Някой път официално, много пъти не. Просто хващаш някой и в някои компании се нарича чемпион. Като помагаш на някой да се развие и му даваш възможности и така нататък. Не, че съм дал кой с някакви възможности, но поне съм се опитал хората да ги разбера, че тях, персонално тях, не this is the generic way, let's do it, ами някакси тях да ги разбера и да видя какво могат, какво не могат да ги насоча и така нататък. Това е много яка тема и според мен е за жалост специално в IT, защото ние май говориме за IT-то. За IT си говорим. Да. Това разбираме. Тук имаме, според мен, един гигантски проблем между хората, емоциите, рациото на програмирането и тия неща много се сблъскват. В смисъл, ти това на някой да обяснеш как да се разбереш човек, като по цял ден си говори с машина. Аз съм такъв човек, нали? И разбирам колко е трудно. В смисъл, то е много трудно да балансираш двете и да кажеш
свичвам и сега съм ментор на този човек, ще съм добър ментор и едновременно с това аз ще си върша моята чисто логическа работа. Мисля, това е, пак казвам, като с менеджерство, като ръководенето. Тотален различен скил е. Това не мога очакваме, че всеки го може. Значи директно сега как ще в ефир. По време на запис. Тук е, да. Вчера бяхме в телевизията. Още един ефир, 2 ефир. Да, ти отправяме покана на тази тема. Много ще ми е интересно да си поговорим, защото мисля, че има нужда от дискусия и дебат на тази тема. За субективизма, за дефиницията на ролите и за това какво всъщност разбираме, казвайки, определяйки титли и всъщност защо пазарът е такъв какъвто е. Окей. Yes. Аз дам едно бързо и крайно мнение по темата. И между другото, защо до голяма степен все още, как се казва, съм в фаунд, смятам, че сме добра фирма. За мен проблема е много субективността с проблема с джуниорите и така нататък. Изключително short-term мислене имаме в бизнеса в последното. Мислим си за следващата година, 2, за следващото ревю, за следващия фъндинг и така нататък. Нямаме почти никакво мислене за това какво ще стане след 3 години, след 4 години. И така, аз помня времето, в което аз съм започвал фаунд, какво време ми се отдели на мен аз да вляза в нещата и това, според шефа ми, добре се изплаща в днешно време. Знам какво време съм прекарвал самия аз да, как се казва, да развивам джуниор хора и да, отнема време, отнема ти от собствената продуктивност и така нататък, но те носят огромна стойност. Аз ще спра тук, за да ти кажа нещо. Това е изцяло различно. Искам да ви кажа, че вашата работа е много по-човешка работа. Вие имате много повече умения вградени в ежедневната ви работа, за това да се разбирате с хора. Вие реално, голяма част от работата ви е това. Само ви кажа, че е много по-трудно на човек да му кажеш това е, дава инструкции на машината как да върши нещо и едновременно с това да му кажеш, развивай този човек. Искам да се хванем с тебе на бас, че ако излезеш на улицата или си поговориш с 20-50 девелопера, сигурно 60% от тях ще ти кажат, че това, което се случва в нашия офис е възможно най-лесната работа на света. Разбира се. Но което е супер нормално, естествено нещо. Не. Ще ти кажа защо. Защото ти, когато не го правиш на дневна база, не разбираш същината. Не, съжалявам. Не съм съгласен. Не може да е нормално нещо. Това просто е disregard за някой. Това се случва ежедневно. Това се случва с дизайнерите, че правят нещо хубаво. Това се случва за продукт менеджерите, че просто размятат таскове. Ама аз това ти казвам, че нормално е, когато не го правиш това нещо, да не го разбираш същина. Не е нормално, не е нормално. Ти трябва да разбираш, че има други работи и че те са достатъчно сложни, колкото и твоите работи. Ама не е нормално, не съжалявам. Това, сега кажеш, нормално е да си тъп. Мисъл, да, нормално е да си тъп, ама не е нормално. Не искам да е нормално. Мисъл, ежедневно е. Това пример скалира супер бързо. Аз изкалирам на тази тема супер много. Защото сега кажеш, нормално да си фръш фасовете, защото всеки го прави. Не е нормално, брато, не е нормално. Точка, не е нормално. Аз съм съгласен с това. Между другото пък и за субективността в HR. Знаеш защо ни викат да говорим, да ме питат за AI в HR, да ще замени HR-те? Защото HR-те имат такъв страх. Имаме, защото в някаква степен ние сме от субективност. Ама такъв страх от обективност, че... Много абстрактно ми говориш. Нали си говорихме за това, че има много субективизъм в HR, че се наемат много лоши хайери, много добри хайери не се правят, поради странни причини. И така и в момента има доста голям страх. Направо си е страх от навлизането на AI в нашата работа. Много хора смятат, че край. Останахме без работи, няма остане нищо. Буквално ни викаха да говорим по телевизията по темата. Вау! Да. Защото изключително много нас и наши колеги ги е страх от обективността, която ще донесе AI в нашите процеси. Това е много яко, това е много интересно. Защото буквално AI е yes, no. Pretty much. Да, дава ти някакви reasoning. Те ти обяснява, AI ти обяснява. Казва ти, базирайки се на тези факти, хикс. Да, това е анатема в нашата сфера в момента. Абе да ти кажа, да. Много ма сърби езика да кажа, че не съм напълно съгласен, обаче като нагледат хората ще кажат, че то само всичко на контра го дава. Ти си от Бургас. Това пък въобще. Но, нека минем на хобита и така нататък, защото ти не си само инженер, ти си човек. Ти си човек. Представи си. Ти не си само инженер. Да, така е.
Сякаш не сме говорили, бе, момче. Не говорим си, ама само инженерната работа, стартъп. Нека перефразирам. Ти не си само работник, ама си човек. Имаш си време и след работа. Аз на жена ми дах въпросите ви, като малко информативни. Тя каза, леле, сега се едно ще отидеш на интервю за работа. И аз такъв, не бе, луда ли си? Ние ще си поговориме, въобще така ще си говориме. И тя беше изплашена обаче. И сега като каза вече за... Той не е само инженер, е човек. Разбираш ли ме как? До тук бех инженер на интервю, сега съм вече и човек. Мина интервюто. Да, мина интервюто, супер. Не, благодаря ти. Между другото искаме да копираме Ота, нали съм ти казал? Какво казах? Ота, да копираме Ота. Добре, айде ще копираме. Айде. Само че с нашото лого. Кажи сега, за хобита. Да. О май гад. Кажи. Тук вече се свежда за някакви фундаментални въпроси, нали? Страсти на човека, къде го води и така нататък. Хобита бих казал, че имам безброй. Имам през годините различни начини да си отлагам хобитата. Мисъл, почнало е от Trello, или Trello, не знам, в различни списъци, после се е прехвърлило в Spreadsheet в Google, защото си казах, това ще е по-симпъл, после се е прехвърлило в Notion, но какво е останало? Това са много стотици неща в различни списъци, които аз съм си много прилежно подредил, които едвам ги правя. Но те са ми хобита. Но просто са стотици. Мисля, мога почна... Хобито ти да не е да правиш списъци просто. Не, това на всеки е хоби. Това се басирам, че на всеки... Не знам, може би не на вас. Нито един списък в живота. Не, може би е мой и още двама човека, където познавам хобита. Много мразя списъци. За жалост имам някакъв вид, може би невроза с тия списъци, whatever, но някои от тях са свързани с интериорен дизайн и за мен това е много свързано с фронтенд и с user experience и така нататък. Има лойка. Има лойка, да. Има някаква. И по-скоро според мен дори фронтенда ми идва от интериорния дизайн, заради история, семейство и така нататък. Но реално аз съм голям фен на това интериорния дизайн, дома ти да бъде направен така, както виждаш света. Това ми помага на мен да живея спокойно в място, което сме ние и в света, който сме ние. Това е за първи път в живота си чувам концепция за интериорен дизайн, която да ми даде някакъв смисъл. Така ли? Защото ти имаш интериорен дизайн. Не, интериорен дизайн човек е да си го направиш така, както изглежда смислено за тебе, какъвто света би искал да бъдеш, обаче ти имаш контрол, защото това е твое. Това е твое място. Ти мога да направиш твой олтар, твоята църква не в религиозен начин, а в велик начин. Ти се събудиш и си кажеш, днеска деня започва, супер яко е. И не го правя това всеки ден. Обаче някой път, като погледна прозореца и си погледна как са направени от две страни нещата и штората и си казвам, това е красота. Това е красота, човек. Ама като си дизайнвам апартамента, мога ли да ти звънна? Можеш, ама аз няма да го направя за теб. Нито за никой. Не е просто за теб. Добре, поне ми обясних да разбера нещата. Добре, аз мога да обясня. Аз това мога да вляза в много големи детайли. За мен аз започнах от там, че сферата и в конкретиката на фронтенда реално ти правиш неща за потребителя. И си говорихме, ти ме пита за как може да спестим на хората някакви щупени глави. И реално цялото нещо е... Само искам да кажа, че говорих метафорично. Да няма побоища. Може да спасим хората си щупат главите, не знам. Но идеята ми е в това мислене да си го направиш хубаво, особено като сме в България, къде всеки ти казва тук е така, нищо няма да се промени. Като може да си го направиш хубаво, е много яко усещане. И като може да си го направиш хубаво по някакво твое виждане, още по-хубаво усещане. И като си мислиш, че ти имаш някаква идея и тя може да се осъществи и ти мога да направиш в физическия свят, не дигитално, не на компютъра, не е нещо деплойнато на някакъв сървър, на някаква американска компания, някъде където не знаеш къде е, у вас. И да действа всеки ден по един същи начин, да е добре, или да го промениш, и да е буквално в физически истински свят, е много яко усещане. Оттам идва цялата... Аз пренасям всичко като умение, може би, натрупано в дигиталния свят, в интериора и буквално освоявам. На мен ми казаха, че I'm milking every inch, като го споделих с някакви колеги какво правя. Това ми е едно от хобитата. Те затова ли като търсиш тон колона, питаше за размерите, ама точните? Човек, нямаш си представа, аз имам една история за търсене на нарязани парчета дърва, обаче звъня на много фирми. Това е... Мисля, ние може да седим тук цял вечер. Но една от историите звъни и намери дърва нарязани с точен размер.
Impossible. Mission Impossible. Чакай, какво значи да дърво от цепеница нарязано в определен размер или дъска, някаква Не, талпа ти трябва? за камина, но ти тя е в определен размер. За да може да ги наредиш правилно, нали? Точно така, за да ти И да пасне по станат шкафа. симетрично и да ти паснат. Не, просто шкафът ти е толкова и ти искаш толкова. Извъниш и ти кажеш толкова, аз съм го измерил, толкова. Дори им даваш някакъв луфт от 3 см и те идват толкова. И си казваш, аз май нещо не се разбрахме тук. И това е урок на ръководство и менеджмент 101, да се казва. Явно не се разбрахме, явно нещо друго трябва да направя. И помня, че в този момент, след много пак бутане на глави, ремонти и така нататък, в този момент аз носех рулетка. Не се надявах, че този човек ме е разбрал, като му просто казах, дай ми този размер и той каза, да, ще ти го дам. А аз си взех рулетка. Извинявай за тъпия въпрос. Не моля да ги нарежеш тези дърва, като си ги вземеш, така или иначе? Как ще ги наредиш? Те трябва да са facing you. Ма ти как ги нарежеш? Точно аз това не мога да си го представя. Нали, едно дърво. Харесва ми разговора. Виждал съм дърва, да. Да, виждал ли си дърва? Да, виждал съм. Цепеници, виждал си. Абсолютно. Да, и те от едната страна има тези пръстените и от другата е дължината. Така. Искаш пръстените са към теб. Окей, ти търсиш и патърн да има в цялата тази история. Of course. Окей, добре. Японско дзен thing, you know? Не знам, това беше много рапърско. Whatever. Май трябва да купиш JBL. Не. Добре. Ами, Това е едно само. Само да кажа, че ние не говорихме с другите. 100. добре. Мисля, че по това няма да... Okay. Мисля, че разбрахме много. Не, между това е много... За първи път чувам концепция, защо някой харесва дизайн, която да има някакъв смисъл. Нали? Мога да кажа, че всеки, който ми е бил на гости, ми казва, че аз съм супер добър селсмен, защото аз мога да ти продам всичко у нас. Ела, ти ще искаш да си купиш фурната, ще искаш да си купиш кошчета за буклук, разбираш ли? Мисля, каквото и да е, мога да ти го продам. Това е едно от странните умения на хобитата. Както мога да ти продам един бутон. Най-якия бутон, знаеш, човек. Това е най-добрият бутон. Най-трудно се продава на друг селсман, да знаеш. Така ли? Добре, окей. Да знаеш, защото и аз имам силни мнения. Айде, ще видим. Айде, ще разменим пък. Добре. Така, една от темата, защото все пак ти си работил, както говорихме няколко пъти, стартъпи. Да. Типично по-така места с по-високо напрежение, повече работа и така нататък. Как войдваш бърнаута? Защото е голяма тема в днешно време и хората си горят яко. Ами, аз ви разказах малко, но преди да започна моята българска офисна работа, аз бях и създадах моя организация. Аз там разбрах какво е истински бърнаут. И ако не си разбрах какво е бърнаут, тогава е гадно да разбереш как да балансираш. Но веднъж разбереш ли, според мен, веднъж чупиш си главата и разбереш какво е бърнаут, ти тогава не искаш да отиваш там. Знаеш какво е усещането, знаеш знаците преди това, почваш да разбираш кога се случва и тогава е много по-лесно да засечеш, когато това се случва. Бих казал, че това е главното. А ако искаш да кажеш вече допълнителни неща, е веднъж щом разбереш, че ти пука за себе си, малко повече, отколкото ти пука да вършиш най-добрата работа на света, в този момент мисля, че почваш да развиваш умения да се грижиш за себе си, да знаеш аз това мога да направя, ама утре няма да мога съм окей, или пък аз мога да избутам всичко това за една седмица, ама после няма съм окей, или пък уикендът ще ми е разрушен. Като цяло, според мен една мантра, която мисля, че един бивш менеджер ми каза, беше идеята ти е свободното време не е да се възстановяваш, а да се наслаждаваш. Или по друг начин казано, you don't have to be surviving, you need to be thriving. Ако можеш до там да стигнеш и това да ти е целта. Всъщност това е целта. Ако се опитваш това да ти е целта, според мен е, както карането на колело, кола, ски, whatever, виждайки целта, ти по някакъв начин се научаваш да я следваш. Нещо, което го задаваме почти на всеки човек, който дойде тук при нас като въпрос, пак ориентиран към по-джуниор хората, както да ги дефинираме така или иначе. Какви според тебе са най-важните, ще ги кажа и технически, не технически умения, които един човек трябва да придобие, за да може да се развива в кариерата си? Да кажем, който иска да стане добър фронтенд инженер или да се развива в подобна роля на твоята технически и нетехнически неща, които трябва да има като умения. Да. Ами, много силен въпрос и много труден въпрос. Защото аз не мога да ти отговоря с едно изречение. Мога да ти кажа, че е добре да не си мислиш, че записания ти курс, каквото и да си записал, те научава и след това вече няма да какво да учиш, защото ти вече имаш уменията и почваш да работиш.
Това не работи. Ти трябва да идваш с разбирането, че ти просто започваш. Ти един вид, знаеш как завъртиш ключа, ама нататък с колата не знаеш как се оправиш. Това трябва да е разбирането за света. Това според мен е това, което аз търся в хора, които започват. Защото ти ме питаш за такива хора, нали? Не е ли това дефиницията на любопитството? Да. Между другото, в стар биш подкаст, който участвахме, имахме един въпрос, който ви го дам на вас, който е много опасен въпрос, защото разрушава светове, животи и така нататък. Какво кара хората да експериментират? Един въпрос, който е неотговорим. Но наистина си прав. Важно е да е любопитство, обаче съвкупността на любопитство с това да умееш да казваш не знам, ще науча нещо, не знам, ще проверя, не знам. И не обаче не знам, дигам ръцете, не знам, ще го проверя. Това е разликата между... Ако мога да споделя мое мнение от 10 на години работа вече в тази индустрия, от това, което съм видял, според мен най-добрите, макар че това пак е дискусионна тема, инженери, но да кажем хора, които се чувстват добре на място, което са именно такива любопитни хора. Тоест, дефиницията на това ти да кажеш това, защо е такова. Мисъл, да можеш да аргументираш нещо, което виждаш, да го обясниш, да намериш патърна. И ще направя пак една препратка, тъй като аз съм завършил математическа гимназия. По стечение на обстоятелствата, аз бях един от малкото хора в моя клас, които не продължиха да се занимават нито с програмиране, нито с физика, нито с такива неща. Пък любителски се занимавам с подкаст. Нали? Да. И всъщност едно от най-важните неща, които тогава нашите учители ни учиха, и това го помня до ден днешен, беше да ни изградят мислене, което да имаш подход към проблема. Критичност. Да видиш определен проблем, да го погледнеш така, както примерно по геометрия трябва да погледнеш една геометрична фигура, да си направиш допълнителен, нали, да си спуснеш различните там всяка пристройки. Просто вече глупости говоря. Да подходиш към един определен проблем, да го погледнеш от различни неща и да му намериш патърн на този проблем. Защо той е такъв? Аз мисля, че това умение е супер базово, при това не е само в програмирането. Това е приложимо и когато се занимаваш с всяка една практическа друга професия, която съществува на този свят. Мога да допълня това, което казваш. Може би, като казвам, че търся човек, който дори да не ми каже отговора, няма да се откаже. Просто да каже, окей, добре, може би не е това, може би е това. Може би е това. Разкажи ми малко повече, искам да разбера. Но да продължи напред. Това със сигурност е приложимо навсякъде. Тоест, това, което ми кажеш, един вид любопитство, критично мислене, обаче също така е да кажеш, окей, не разбирам, ама давай напред, искам да разбера малко повече, а не просто да дигнеш ръце и казвам, ами не знам. Ще питам някой друг. Да, аз това разбирам под любопитство. Не просто да кажеш, това е, окей. Да, това е, това мога. Нали, за мен това е любопитството. Да се опиташ да намериш решение на нещо, което ти не разбираш. Но това наистина дефиниция е изцяло, извън IT-то. И това е... Да, намирам го за много по, как да кажа, не знам как ще прозвучи, вселенски принцип. Абсолютно. И това според мен е, как да кажа, ако го дефинираме в някакъв начин, бих казал, че е приложимо в режим на, нали, ако ме питаш как избираш какво да правиш, нали. И на мен винаги принципът ми е бил каквото ми е любопитно, каквото ми е интересно, това ще направя. И съм грешал. Но после съм се връщал към нещо друго. И винаги е било, ето виж, още едно любопитно нещо. Това, което правя в момента и там, където съм стигнал, не защото в предната работа съм правил същото нещо. А някак си се е случило така. Значи бягаш от комфортната зона, което също е фактор. Окей, не знам. Дълга тема. Да, много дълга тема. Да. Аз ще приключа дискусията с отново един hot take. Okay. За мен, вие мислите нещата твърде логично. За мен нещата са много емоционални и го има момента, знаеш защо според мен хората експериментираме? Кажи, айде. Моята лична. Аз защо експериментирам? Защото си мисля, това не може да е толкова тъпо и толкова бавно, нека напробваме нещо друго. Не, искам да ти подам един въпрос, който е още по-труден. Ама защо човек отива в един магазин за сладолед? Не знам. Не се казва така. Сладолед, женица? I don't know. Джелато. Whatever. И отива там някъде. Ако си на Витошка е джелато, в Бургас му викаме фризер. Ето да. Защо отиваш някъде и си избираш какво си седи, какво си? Защо избираш този вкус? Защо точно това? Какво означава това? Как разбра, че те кефи? Ти не си го пробвал никога. И пробвал съм го, и пробвал съм. Това е много... Чай сега. Антоне, това е много добро предупреждения. Това е много голям въпрос. Но, on that note, кажи. Днес
мисля, че можем да заключим тук разговора защото спряхме на клифхенгър. Окей. Влязохме в едни дълбоки теми и не ги таковахме. Точно така. И зрителите ще чакат за следващия ни епизод с тебе. Добре. Така че много ти благодаря, че дойде днес. Беше ми приятно. Беше супер яка дискусия. Супер як разговор, да. Минахме през всякакви теми. През още колко ще минем? Айде. Намразиха ни поне 3 HR-ки. Да. That's fine. Няма са първите. Пас. Да, наистина. Много ти благодаря за времето. Likewise. И аз така. Мерси. Айде. Това беше всичко от нас за този епизод на Look Who We Found, подкастът за хората от IT индустрията. Благодарим ви искрено за подкрепата и ще се радваме да ни последвате в социалните мрежи и платформи. Ако искате да си поговорим за пазара, за възможностите в него или търсите съдействие в привличането на талант, свържете се с нас. Все пак това ни е работата. До скоро!